Ами имахме много хубав разговор с президента на Европейската комисия. Тя така имаше много позитивен и конструктивен тон. Възлагат големи надежди с нас да свършим много бързо работата във връзка с плана за възстановяване и развитие. Това, което дискутирахме, мисля, че ги зарадвахме и тях, че нашата задача да премахнем корупцията в България, която е една от големите спирки в момента за и спирачки за плана, е по-амбициозна, отколкото даже те биха се надявали. Както ние казахме, плана е 10% от БВП-то на България, но ние трябва да направим това за корупцията, спирането на корупцията и нулевата толерантност към корупцията за не само за тези 10%, а за целите 100%. И тя мисля, че доста хареса колко твърда ни е позицията по тази линия. Насърчи ни да наистина за антикорупционната комисия и това, че вече имаме комисия в парламента срещу корупция и че трябва много бързо да покажем и реални успехи, които ние пък също това ни е основна част от политиките, които сме заложили и в коалиционното споразумение. Така че от тази гледна точка всичко беше много конструктивно. Имаме доста работа да вършим, но ние това си го знаем и преди тази среща. А планът кога ще бъде одобрен? Ами ние точно това говорихме, че тези промени ще бъдат направени от нас. Ще го входираме обратно. Искаме да помислиме по най-добрия начин и за енергийната система. Когато говорим и за парогазовата централа и всичките неща, нашето правителство и коалиционните партньори трябва да използваме този момент, наистина да оптимизираме най-доброто, което е за България, така че дори и да забавиме една, две, три седмици повече, по-добре да си свършиме добра работата, защото един път ни се дава 10% от БВП-то така и по-добре да сме ги използвали по най-целевия добър начин. Господин премиер, да. Моля ви, понеже заговорихте и за енергийни цени, моля ви за коментар за мораториума и ваша прогноза, а какво ще се случи след този период на мораториум с цените? Знаете ли, този мораториум просто даде възможност новото правителство да влезе за тези 3 месеца и да направи пълен анализ. Аз още не знам, например, дали цените на газа, това е най-доброто им ниво, какво се случва с азерския газ, защо той не е част от калкулацията в цените на парното. В смисъл, тия неща трябва да ги разберем преди да дигаме цените на тока на крайните потребители. Най-лесно е било винаги, давайте домакинствата да плащат за всичките проблеми. Първо трябва да направим този анализ. Ако видим, че се дезбалансира системата въпреки този анализ, въпреки, че сме освоили всичките средства, тогава в края на март ще трябва да има някаква ревизия на цените. Но не можем просто без анализ, само защото така някой е препоръчал. Айде сега, точно в средата на зимния сезон, хората, примерно софиянци, да плащат с 30% повече за парно, цяла България да плащат с 11% повече. Може да се окаже, че това са верните цифри. Но не е добре в деня на когато се заклехме, точно в този ден, изведнъж в този момент да бъде момента за дигане на цените. Това ми изглежда като политическо движение, което не е конструктивно за българските домакинства. Надявам се, че ще можем да намерим поне отчасти някакви спестявания, като анализираме отделните места, откъдето можем да спестим, включително и цената на газа. Така че ако ще има увеличение, да не е в тези размери. А господин премиер, има заповед за режим на тока в някой район? Това, България. Да, това сега ще го обследваме. Със сигурност хората ще имат ток. Сигурен съм в това. Въпросът е този ток да бъде на най-добрата цена, която може да бъде предложена на крайния потребител. А режим ще има ли или не? Аз мисля, че няма такъв риск. Аз искам да ви попитам сред срещите, които днес имат, и сигурно при госпожа фон дер Лайен, много от публиката тук има два съществени въпроса към България. Да. Едното е въпроса с Македония, сигурно и вас ви питат какво и как, нали, появиха си мнения. И другия въпрос е, очаквате ли натиск
или помощ, да го наречем така, от страна на Европейската комисия, за да се помогне на информацията за ваксините и това как може да се дигне малко процентите. Някои посочиха България, като едва ли не е виновна, че се разпространява заразата. Да, ами и двете теми бяха дискутирани. Нека да започна с вакцинацията. Това, което научихме и ние, и това, което си го знаехме, че в момента вакцинирането трябва да стане максимално бързо на населението, ако не искаме Омикрон да предизвика следващата вълна. А това, което днес аз научих, е, че тази вълна ще е по-рано, отколкото очакваме. А това може да е средата на януари. Аз се надявах да е края на януари. Това означава, че тук имаме дни, които не трябва да изпускаме. Не случайно аз вчера подписах заповедта за Министерски съвет. Доколкото знам и министъра на образованието днес или утре или в понеделник ще подпише за Министерството на за образованието същата заповед, администрация без COVID. Едновременно с това трябва да направим работни групи с лекари, които не са вирусолози, с кардиолози, с ендокринолози, с хора, така че да направим протокол за хора с странични заболявания, които в момента се притесняват заради собствено странично заболяване, коя ваксина, как да го направят, така че и самите GP-та да не се страхуват да препоръчват. Интересното, примерно за диабета, е, че много хора с диабет се притесняват да се вакцинират заради диабета. А то се оказва, че точно те са рисковата група, която трябва да се вакцинира. И аз се надявам, че и професор Аргирова ще ми помогне да си направим модела на доктор Фалчи, някой човек, на който хората вярват. Аз знам защо хората не се вакцинират. Ами, защото не вярват на институциите и защото не вярват на институциите, си събират собствена информация. Трябва да сложим нашите специалисти на преден план и те да дадат най-информираната, най-добрата информация за населението да вземе собствено решение. Нали? Няма да бъде насилствено, няма да бъде задължително, но трябва да бъде добре информирано. Не е нормално някакви сайтове, които са с никакви специалисти отзад, да са в момента една от основните точки за информация на населението. И много се надявам всичките GP-та, и това е отговорност, смисъл, като говорим за отговорност, това е истинска отговорност, това са човешки животи, като ги питат техните пациенти да се вакцинирам или не, най-малкото да са добре информирани, когато показват тази препоръка, особено с хора, които са в опасните категории. Северна Македония, това, което казахме ясно, е точно това, което сме написали в коалиционното споразумение. Трябва да надградим позицията ни с тези работни групи, които трябва да се случат, но те да не са политически акт. Те реално трябва да си свършат работата. Какво означава това? Означава да говорим за инфраструктура, която наистина да почне да мислим как да се случи. Тази влакова връзка между София и Скопие не да бъде някаква такава политическа тема, а да бъде реалност с планове, с бюджети, с дата на изпълнение. Икономиката. Ми хубаво е да видим българските бизнеси да могат да продават на македонския пазар и обратно македонските бизнеси също и доставчиците да са от двете страни. Когато хората имат реален интерес и от добросъседството и те го осъзнават, не е просто да говорим за история. Историята е много важна, но това не може да е единствената тема. Трябва да едновременно с това да имаме развитие. Всички знаем, всички българи знаем, че по-добре да сме добри съседи, отколкото да не сме. Това е факт и е ясно. Българският интерес трябва да бъде защитен, но той трябва да бъде защитен и надграден с всичките възможности от общата работа. Като погледнем целите Балкани, и тук искам да го кажа и на вашите зрители, имаме 65 милиона човека на тези Балкани. Обаче всички сме се заградили, разделили, всеки говори срещу другия и всъщност ние сме с размера на Франция като пазар, а възможностите, които сме осъществили от общата ни работа, са близо до минималното. Така че толкова много имаме да спечелим от един такъв процес и когато има много за спечелване и когато риториката почне да стане колко имаме да спечелваме, тогава и от двете страни на границата, тогава дискусиите за компромиси в точките, които на нас са ни важни, включително и правата на българите в Македония, които всъщност не трябва да се чувстват дискриминирани, не трябва да се чувстват по никакъв начин под риск, тогава нещата мисля, че стават по-добре. Трябва да обърнем риториката за позитивите,
а не само за негативите. Какви срокове? Защото максимално бързо. Максимално бързо. 6 месеца, както... Говорихте ли да. С госпожа Урсула фон дер Лайен за срокове? Ами сега, срока, който аз съм казал е, че аз искам още с стъпването на новия министър-председател в Македония да направим среща там и да направим тези работни групи. Тези работни групи да се срещат всеки месец. И въпросът е, в зависимост от прогреса, колкото повече прогресираме по тези теми, по всичките теми, за които имаме да имаме позитивни резултати, толкова по-добре. И аз го казах, когато казвам 6 месеца преди в предишни мои изказвания, аз казвам 6 месеца за процеса, който искам да организирам с тези 5 работни групи и ако може всеки месец да имаме някакъв позитивен резултат, да излиза от тази работа, да не е просто срещи. Така че това е за сега. Нищо друго не сме казали повече от това. Спазали сме си изцяло коалиционното споразумение, което е важно и за нас, че български интерес трябва да бъде защитен, но трябва да имаме истинска работа с истински резултати. За господин президента, може ли само да довърша? Президента Радев каза, че ще свика съвета за коалиционния съвет. Да. Очаквате ли подкрепа от всички партньори? Или някой може да спъне процеса? Да, за национална сигурност съвета. Да, това, което очакваме, че всички би трябвало да искаме българските бизнеси да имат по-голям пазар, всички би трябвало да искаме да имаме влакова линия, всички би трябвало да искаме да имаме общ културен календар. Това са неща, които са само... аз не виждам за минус, когато говорим за тях. А господин премиер, едно уточнение. Говорите за ваксината. Да. Казахте за сайтовете. А как ще убедите една парламентарно представена партия, която е против ваксинирането и дори против сертификатите? Ами това, което аз искам да направя е да отворя диалог и с хората, които са антиваксари и които не вярват във ваксините. Защото до този момент ние просто ги игнорираме и като ги игнорираме, хората се капсиловат и почват още по-да са твърди в своите позиции. Дайте да отворим дискусията, дайте да имаме, да чуваме техните аргументи, да сложим специалисти от другата страна. Това трябва също да се случи. Няма да стане с ваксинирайте, защото е най-добре. Ами тези хора, ако щяха да се ваксинират, вече да са се ваксинирали. Ние трябва да влезем в общите дискусии. Аз също искам да разбера кои са истинските стопери. Дали са просто грешни информации. Примерно в няколко места в България, като ходих на предизборна кампания, имаше такива тези като... може ли да спрете пръсканията с COVID с самолети? Мисля, за мен това беше от една страна безумно, но това не бяха безумни хора. Не, те просто са имали достъп до информация, която е абсолютно нереалистична, фалшива и тези фалшиви новини също трябва да видим какво да направим с тях. И защо всичко това? Не за нещо друго. Ами аз лично ще споделя човека, който ме постригваше миналата година, с който всеки път си говорихме за ваксините. И той обаче не искаше да се ваксинира, за съжаление човека почина. Говориме за реални човешки животи и да, има някакви случаи за странични ефекти, но те са толкова по-малко от рисковете, които вкарваме. Така че много се надявам да отворим диалога и с хората, които не вярват във ваксините, за да видят защо не вярват. И ние да разберем и да почнем да говорим с аргументи и то с специалисти. И аз не съм специалист, ама доктор Аргирова е.